Повечето хора цял живот бъркат едно нещо. И точно то определя дали ще имат пари или винаги ще ги губят. Става въпрос за активи и пасиви. Две думи, които могат да променят финансовия ти живот. Но проблемът е, че никой не ни учи на това. Повечето хора мислят, че ако купят нещо скъпо, значи стават по-богати. Нова кола, скъп телефон, дрехи. Но истината е, че много от тези неща не те правят по-богат. Те ти взимат пари. И тук идва разликата. Активът слага пари в джоба ти. Пасивът вади пари от джоба ти. Толкова е просто. Но толкова малко хора го разбират. И както казва Робърт Кийосаки, богатите купуват активи. Бедните купуват пасиви, мислейки ги за активи. И това променя всичко. Защото повечето хора работят, за да купуват неща, които ги дърпат назад. Колата ти може да изглежда добре, но ако ти взима пари всеки месец, това е пасив. Скъпият телефон не те прави богат, особено ако още изплащаш вноски за него. А активите, те работят за теб. Бизнес, инвестиция, умение, което ти носи доход, нещо, което продължава да слага пари в джоба ти, дори когато спиш. И тук е голямата грешка. Повечето хора се опитват да изглеждат богати, вместо да изградят богатство. И това ги държи в цикъл. Работа, заплата, разходи, отново и отново. Но в момента, в който започнеш да мислиш в активи, всичко започва да се променя. Защото вече не питаш какво мога да си купя, а питаш това ще ми носи ли пари или ще ми ги взима? И това е въпросът, който променя начина, по който живееш.